I got one girl from Philly, I think her name Nikki, and I fuck with Nikki cause she not too picky and she not too choosy, but sometimes she bougie. I play with a kitty and tick. Mi chat tot fac sunt în business. Super. Dobre. Брат, карай ги по тя бори! Покарай нещо интересно тук. Може ли да фърля един от бурканите? Овчи! Удри! Спирене! Това се смали, беше защото падна надолу. Добре дошли, драги зрители, в днешното видео. Ще правим фуд ревю. Кой е буди са, брат? След малко ще има включване с фуд ревю. Чирова, кава ти пак. Това е най-гадният чипс на света. Спирай банан. Интересна комбинация, много. Първо удря банана, след това удря течността за акумулатор. До тук ми. До само там стига, нали? Не. На обратно. То слезна и скачи обратно. Това са дизелови пръчки. Си един монтьор лял от тях и преди това правил дизелово, което казва, че има вкусни дизелови пръчки. И после като си купували от магазина, винаги казал, има ли от тия дизеловите пръчки. It's time for joke now. Добре, много по-гадно пюрето. То няма фокус, реално не трябва. Фак! Това изглежда отвратително. Бате. It looks like... Между другото е fire. Само това шукава. It looks like... Огън. Ще ходим. Къде Томас е? На Серес. Ще караме 36-та. Томас ще подготви 36-та. С спирачки. Взели сме нови дискове отзад. EBC накладки, които са по-скъпи от дисковите. До 4 спрямо с тяшност, която няма да кипва. Да, която няма да кипва, защото за тази кола от един от два завоя на Бухово екипа спирачната течност. И какво още имаме? Зестино. Семите, да. Семитата са дошли, имаме семита Зестино. Само да продължим с ядам, защото аз съм гладен. Знаеш кой е пекан? Това не е ли орех? Не. Нит. Това е лит. Това буквално е нът. Жар, моля. Фак. Какво стане? Като стане, нищо няма. Много шоколадо. Изпапи редбул. Изпапи редбул, да. Така слиза по-бързо. Много обичаме реване малко. Фърнано реване. Друсо. Никога друсано реване. Предизвиквам ви. Реване с доматен сок. Бързиш. Колега звезди, бързиш. Реално нерването изчезва и просто пиеш доматен сок. Не бати бедното. Това е шоуто на Николай Дистихизис. Дека беше шоу. Аз съм синематик. Гръмнини. Искам да го сравня с на баба компотите. Няма нищо общо. Носиш ли компот от баба? Да. Не, мадон, добре, знам, защото съм изпил цяло мазе с компоти от баба. Жорка. Ако го цепиш, сега ще рева. Ай, как искам ягодка първо. Тя изглежда мъртва. Защо са кафяви, брат? Защото са били вода. Добре, че има захар в този компот. И ултимейт идеята. Най-гадният чипс с най-гадният сок. Двете неща, които най-много мразава. Хайнц. Това ще е яка комбинация. Аз кинем това. Чак, стой! Тихо! Понеже сте страшни гении отново, както ми подсказаха, трябва да си доролим калниците, защото до сега ни е мързяло. Вайде ключовете, Томаса. Ентусиаст. Дароли калниците. Закусил си, добре. От тази страна много ли трябваше да излезе? Да. Не знам къде е пистолетът, бе. Чак, ще го направи интересно. What's up, guys? Добър вечер, дами и господа. Виждате какво държа, знаете какво следва. Съветника, това е съветника 1 и съветника 2. В то ги е затегнал, все едно джанта е сложил, брача. Може ли от време на време да си слагаш пръста на микрофона? Цялен поздрав за колегите от Варна. О, верно, ти каза с малки. Шепманата пивия.
Ровене на кауници, писна ми едишън. Оле, майко! Е, тук ще му капне утре ванката леко с телоподаващо. Няма да е степен. Бре, дай на надиска там, виж, дете седи долу. Момчето търси М3 кабрио. Бяло с бежов салон. Бяло с бежов салон. This is not a joke. White on cream. Бате, майката му е ма. Имаме едно синьо тиксо. Кво ще оправи нещата? Не, едно много тънка линия, дето италианците, като правят дизайн, застават така опъвате и гледате така. Мерят. Сега ще опълнем тук да виж колко е право. Аз съм завършил в Италия. Това също не е шега. Помните ли как ви казахме, че всичко ще правим legit? Е, legit ще е като вземе over fendery. Реално. Реално не е зле. Чакай. Фак. Реално. Никак не е зле! Здравейте, драги зрители. Това е моят автомобил BMW 36 325, реално 328 и тройка. Ей, чакай да се вижда. Много съм доволен. Това е перфектното дейли. Не е като да има, не е като да има огромна ръждива дупка под... Млъкни, бе! Добре, слушай сега. Това е моята тройка, продава се. Какво се прави такова? Кажи. Продава. Замам. Продава се. Те, това е моят проект. Сложих му Ганадорс. Или огледала от Темка. Познато в България. С глитър има върху тях. И така започна моят проект. Много си ги харесах. Купих ги от Craigslist. Кога ще правиш тази ден с тиран? Моля? С стилян, кога ще правиш там деми? Когато, Мендали... когато си завършил уроците по английски език. Значи момчето тук ще я кажа, че работиш. Докато ние си правим пишки, ама то... Бонг! Не сра... Не сра... Днес разширихме другия камък. Хапнахме някакви доста странни неща, но най-важното беше да ви съобщим, че ще караме на сервис с нашите приятели от Racebox. Ще имаме 4, по-скоро 2 track day-а, но общо ще седим 4 дни на сервис. Благодаря, приятел. Двата дни, които ще караме, те ще ползват нашата кола, по-скоро на Елян колата, за тестово муле на Racebox системата. Ще подготвим колата идващата седмица, която ще рече началото на март месец, защото серия е 14-15. Седалките, които ви предложих преди това, още не са продадени. Някакъв пич писа, че... 6 човека ти писа. 6 човека ми писаха и аз съм отговорил, обаче никой не ми е върнал отговор на отговора, който аз съм дал. И да... Продават се все още, тук са, живи са, здрави са. Тук моят приятел дед мина преди малко-малко е спал на тях, ама това нищо му няма, те са кожени. Да, това мога да очаквате като контент следващите 2-3 седмици. Да. След това продължаваме с нашите си. Това лайк, шер, сабскрайб, комент.